Днес е 10 февруари, деня на пчеларя, и пчелите активно облитат почти във всички кошери всъщност, даже във всички. Ето тук, да кажем, са особено активни в тези два. Онзи там е по-слабичък, но и там има движение на пчели. Даже ми се стори, че видях някой пчели с пършец. Използват хубавото слънчево време за облитане. Да, вкарват пършец. Чуваш ли? Доста силен звучи. Значи аз при този шум, само като го чуеш, и ти е ясно, По-добре, не ли? че е силно семейството. Ама да му провериме запасите от мед, защото тук на последните пити няма мед. Да видим по-натам дали има. То по това време на годината това е важното, да видиш запаси дали имат. Защото тези месеци, февруари, март и април, са най-критични. Имат ли тук? Я, завъртим само. Да. Значи от едната страна само. Да. На следващата пита също има. Сега виж, примерно следващата пита, ако можеш да я извадиш, и нещо друго да ти кажа също, на топ бара, като правиш преглед, слагай ги една до друга после. После. На смисъл е така ги. Ще ги редим. Сега. И сега също Ай сега. ги Много добре. приближа. Особено ако има пчели на тях. Пътя жива. Я. Някакъв перфектен трапезио. Да. Тази пита сега, виж, старичка е. Тя е за махане тази година, трябва да я махна. О, има доста мед поне. Значи това, което... Може би тази пчела е мъртва, да? Не е мърда. Да. Това, което може да направим тук на тази пита, е малко да им разпечатаме от тази страна или от другата. И постепенно те, да като изядат меда от нея, след това да се отстрани питата от кошера. Гледай, не го разпечатвай целия. В една... Е, тук в тази област се съсредоточи. Като не натискай навътре много, само колкото да капачето отгоре да се пробие. И така ще използвам в рамките на следващия месец-два за подхранване тази пита и след това ще я махна от кошера. Сега от тази трябва ли? Не, връщай я. Понеже този кошер, както виждаш, е така силен като цяло. Може да пробваме да прегледаме малко по-навътре какво се случва. И ако видим, че са прекалено агресивни, да го затвориме съответно. Засили се звука съвсем. Сега просто лекичко, без да я вадиш питата, я премести към другата.
Абе нещо, я дай натам, нещо не ми харесва. Я виж тук как все едно кълбото е било разделено на две части. И тук виж как са част челите. Да. Това много странно. Я дай да видим натам. Да не е загинала майката нещо, не знам. Не, просто я премести. А, тук има много. Да, премести я. Като плътно я допираш до другите, за да може тези пчели, които остават от другата страна, да не ги притесняваме. В смисъл. Давай, отлепи. И тук има едно умря. Е, това случва се, в смисъл. Премести я сега насам. Давай следващото да видим. Малко неспокойни ми изглеждат. Най-добре би било, ако видим, че има пило сега някъде по някои от птиците. Иха, тук цялата е покрита с мед. Аз се задъвам пчели. Да. Непрекъсната ме това. Да продължаваме я там. Ми искам да видя пило дали има. Ето тук се вижда пилото на... Ето така в тази област има запечатано пило, което е супер. Значи майката е жива, здрава, затваряме кошера и от тази страна има същото. Пчелите са го покрили, за да поддържат температурата. Добре, няма какво повече да ги притесняваме, затварям. Сега по същия начин, лекичко, бавно, плътно една до друга, може по две да взимаш даже. Трудно ще е.